Гумите са във въздуха. Що ще го изправят? Добре го? Това двигало не гумите са във въздуха. Сега напред го тръгна. Не мога да тръгне, гумите са във въздуха. Е там напред, Назад. Няма директно да дига атлетата назад и това е. Дръж го до последно. Няма. значи тръгне напред, ако го пущат. Нека го пущат. Он се караме, ми те няма се откаже никога, докато е страшно. Да, бе. Ма и свиване там. А свиване няма тръгне. Ja. Те няма се откаже никога. Бецовете, бе, виж и го. Как ja не първата сте там? Стига гуми не мога да откинем и те. Нищо, това не се обърна към неговата страна. Ама сега ще се обърнете. Ама сега ще се обърнете. Няма се обърне. Не, тук няма къде. Ето колко. Ние сме от организацията. Да не знам назад. Ай, мите! Тука му е детска играчка, момче. Детска играчка му е мите тука. Не, има гуми. Сега другата детска игра. Има шофьор, там му е проблем вече. Не разчитай много. Абе нещо, отпусти времето, ветър спре. Спре, се грея много. Не, сега тук вече. Че мите ми е сега. Тук сега ако е по борчето отсам, няма така. Какви гуми има? Не се му засват. Не ли са зимни гумите екстра? Зимни гуми, бе? Мите намерят. Зимни гуми. Зимни гуми. Ама са маленки. Мите няма никакви ядра. Дали сега са букнал долу. Никакви гуми. Давайте да не Са бук. няма да се буде. Там, че го се кантари на лошо. Това нещо странично. Нещо това мисли. Ама все мите нещо мисли. Само вика началника измислил съм го, да знаеш. Сега с много газ го е сега. Там броят е некъде около предното съкоче. С много газ. Дай. Мина си момче без никакъв проблем, ама никакъв проблем. Браво! Не му изкара барил, бе. Изкара бе, там фара усувато, изкара. 3 пъти по-добре от гората ми, само да не изкара. Да кантари. Нещо да кажеш? Защо да не видим? Яка знаеш да има моят човек. Там не са не, он го навинаги, он челно попаде, може. Там да се направи, там да се Майко, това сте подготвена витара. И класен спектър, ама никаква подготовка. Нема и губи. Ние ората да кажа, че трябва малко да промиваме. Нещо за шофьор да каже да трябва да си шофьор, нещо друго. Да се определя там, защо никой не Вътре ще се пробва. Това е за точки ли тук? Това е за точки, да, трябва за... Он па никакви гуми няма, какви точки, с тия... А они сега па трябва да идат на десно, май. Да. Ама там се качи. Значи откъде е минал горе, те гарантират, че витете се качи и почат. Това ти го гарантирам. Сега нека ми викара. Нека ми друг викара. Боби! И сега ще запиша. И там ще е на таван, тук на таван, тук. Ало! Там чули? Сега ще си силят много си да. Сега ще кажа... Тук! Боби, тук! Обаче трупо не знам как ще го мине, момче. Или, ама и там буя много нещо. И там нещо лошо. Да, не се връща. Обаче се обрана по Не може да свържи джипо. точно, не стъкла нещо. И водата нещо. Нещо толкова събито. Отикало въздух. Там е явно много лошо, щом не сме Ама изляза, си излезна. Да, огледалото го знам около възне, бати без... Обаче явно там е много лошо, не сме газ. Значи ми до там. На другия.
Tata, Oni stiwa. седят пред него, ще кажа, че гирите му Да, така ти се види. Може Мине да джипка. брана, знаеш така. дали му се брат? Силно, я се колко може да всичко така. Ще мине сега с джипката там стои. Значи не е редно никъде да нема всичко. Излезнаме. Това е смътно сето, бе. Не, бе, от сето, бе. Сега като се отрупо. Там вече може да обикаля, не мога ми на този труп никога. Не мога ми, ще се обикаля, никога не мога ми на този. Аз ще му там. Не може глас се. Е, много го бил. Значи минали трупа, просто се отказа. Минаго. Ана там. Чекай, стой, бе. Тук сега виж какво се види. Не се оказа, видяха така